Придружен от един майстор и двама живописци, Калоян излезе от главния вход на палата и като пресече обширната градина, се отправи към западната порта на крепостта. Но някакви весели викове го накараха да се върне малко назад и да надникне зад един храст трендафили. Точно срещу него, върху една малка зелена морава, се изпречи радостна картина. Дъщеряма Мария се беше качила заедно с приятелката си Белослава, дъщерята на княз Белота, върху камилата, която бяха взели в плен от Визант, а от двете им страни, като копиеносци, бавно крачеха княз Александър и Сеславовите синове Добромир и Витлеем. От време на време те избухваха буйни смехове. Калоян леко се усмихна и бръчките по челото му за миг се разнесоха като облаци, разгонени от внезапен слънчев лъч. Марио! Момичето изплашено извърна глава, скочи на земята и веднага се скри зад едно дърво. Марио! Мудрогото момиче се появи отново и несмело приближи баща си. Не съм ли ти казал, че можеш да паднеш от камилата? Защо не ме слушаш? Царят нежно погали тънката свила на светлата й коса, след това потупа по бузата румената тъмнока Белослава и попита Александра. Къде е Йоан? У дома, чичо. Пак се е зачел в книги. А баща ти, Добромире? Той отиде към новата черква да надзирава строежа. Тогава най-напред ще отидем да видим новата черква, каза царят на майстора и като кимна на децата, продължи пътя си. Живописците усърдно разправяха за завършените и започнатите си работи, но царят едва дочуваше откъслици от речта им. Тежки грижи се трупаха над сърцето му. След победата при Варна, той беше предложил на ромеите да сключат вечен и траен мир, но в замяна на това да го признае за законен владетел на България. Ромеите отхвърлиха предложението му, защото подозираше, че мирът при Варна е само почивка за нова бран. Действително те сключиха унизителен мир, отстъпиха му земите, завзети от Добромир Хъс, дадоха му Варна и Констанца, признаха властта му над Белград и Браничево. Заклеха се да имат общи врагове, но не склониха да увенчаят Калоян за цар. Тогава Калоян зле им се закани и почна още по-усърдно да се готви за тежката решителна борба. Спираше го само отговорът на папата, защото бяха изминали вече 7 месеца, откакто той беше върнал архипрезвитор Доминик обратно в Рим с три писма до Инокенти, от него, от архиепископ Василий и от княз Белота. А от Рим не идеше още никакъв отговор. Дали не се беше разсърдил папата за дългото бавене на пратеника си? А ето, че всеки ден все по-тревожни вести пристигаха в Търново. Венгерският крал Емерих непрестанно заплашваше, че ще нахлуе в земите, които Калоян през пролета бе взел на запад от река Тимок. Но не беше само това. Тъмни, зловещи слухове се носеха от към по-далечния запад и запълваха с тревога сърцето на царя. Несметни тълпи кръстоносци се бяха надигнали през Синото море и бяха завзели Зара и Далмация. А сега техните вождове водеха преговори с сина на ослепения Исак, за да му помогнат да си върне бащиния престол от узурпатора Алексей. Тъкмо наскоро бе дошла в Търново вест, че кръстоносците, след като превзели Драч, сега прекарвали Великдена на остров Корфу. Там те чакали пристигането на Исаковия син, който бил паш в двора на сестра си, алеманската императрица Ирина. Дълбоко в сърцето си Калоян подозираше, че тези преговори не бяха само за доброто на младия паш, а си имат и други, по-дълбоки причини. Защото между вождовете на кръстоносците беше и венецианският дож Енрико Дандоло, известен като много хитър и дълновиден човек. Не току тъй, хитрият венецианец, беше предложил корабите си на кръстоносците. Отдавна той дебнеше случай да затвърди властта си в Визант и да прогони оттам опасното съперничество на другите богати републики. Сега този случай му се отдаваше извънредно благоприятно. Дандоло,
беше услужил на кръстоносците и с тях на помощ можеше да нападне ромеите. За това имаше два повода. Първо, да върнат престола на Исаковия син и, второ, да си набавят припаси за по-нататъчния кръстоносен поход за освобождаването на Светите земи. Но Калоян не се мамеше, че ако кръстоносните тълпи умеят да вземат Визант, заслепени от богатствата му, те мъчно можеха да се откъснат от него. И той потръпваше от зли предчувствия. Един след друг се редяха враговете на българското племе. А ето сега и тия нови врагове, хиляди пъти по-силни, по-опасни от хилавите византийци. Какво щеше да ги спре да пометат една млада, неустановена и непризната от никого държава? Не виждаше вече друг изход, друго спасение, освен признанието и поддръжката на Инокентий. А презвитер Власий не се беше върнал още от Драч, защото ромеите не го пропуснали по-нататък. И Калоян не можеше да знае каква е била съдбата на трите писма до папата. Никога от освобождението си от ромейско робство до тогава българската държава не бе преживяла по-тежки и по-безпокойни дни. Най-малката непредвидливост, най-малката грешка можеха да бъдат съдбоносни за винаги. Какво мислеха да правят с българите надменните кръстоносци? Как щяха да се отнесат с тях? А ромеите? А венгрите? Царят тежко въздъхна и се отби в новата черква, която стояха срещу Свети Димитър на другия бряг на реката, подножието на царевец, наречена на апостолите Петър и Павел. Като видя царя, Сеслав остави стенописа си и излезе да го посрещне. Нещо ново, царю честити, попита той бавно и тихо. Нещо ново, Сеславе. Видях сина си у дома. Хубав момък е станал. Хайде сега покажи картините си. Водя двама нови живописци да ти помагат. Гроздан и Стефан. Царят влезе в недовършеното здание. Не стигаха пари да измаже отвън и да се построи камбанарията. За сега Сеслав и неколци на други живописци работеха вътрешната украса. Калоян внимателно започна да разглежда започнатите стенописи. Целият таван и сводовете бяха нарисувани с картини, които представляваха разни събития от живота на Христа и светците. Мъченици падаха под ножа на неверници, архангели разперваха белоснежни криле. Едри мраморни стълбове подпираха сводовете, лози дълбаяха блесналия камък на капителите, нежните си листа. Сеслав надзираваше зографисването. Калоян похвали труда му и като остави там двамата нови живописци, се отправи към Свети Димитър. Сам, без стража. Той обичаше да ходи така, да среща граждани и селяни, дошли от околността за пазара, да ги разпитва, да учи от самия извор за нуждите и болките на народа си. В Свети Димитър нямаше никой. Само няколко слабо трептящи бощеници осветяваха тайнствения полумрак на светата сграда. Чудотворецът го гледаше с ясния си взор. Царят коленичи. Помогни ми, научи ме. И царят наведе чело, изля в горещ шепот от ровната горчилка на сърцето си. Сетне спря пред гробницата на братята си. Сам, сам. Никой, комуто би могъл да облегчи душата си. Йоан бе млад, Мария невръсна. Царица Елена живееше тихо и уединено в вдовишкия си жребий. Не искаше да огорчава с нови грижи последните дни на майка си. Всеки ден целгуба се отдалечаваше от сърцето му. А синовете на Теодора и Севина, Борил и Слав, бяха най-прикритите му врагове. Стрес не бе излязал от юношеска възраст. А Добромир Хръс отново бе надигнал непокорна глава. Затова той го беше изгонил в просек и на негово място бе изпратил верния си Шишман.
той доближи гроба на Мария. Над бялата мраморна плоча гореше голямо златно кандило. Колко кратка бе отехата на лъчезарна ти усмивка! Като падаща звезда бе блеснала тя само за миг в тъмния шемет на живота му. А споменът за Евросина и дните прекарани във Визант бе вече тъй бред, тъй далече. Нима целия си живот той щеше да прекара само в неспирни борби и тревоги. Една след друга се надигаха като тъмни зли чудовища, напасти и угрози. Щеше ли той да издържи до край, да има силата до край да надделява на жестоката орисница на племето си? Той излезе, отново мина край новострящата се купел, нагледа майсторите, даде им съвети и се отправи към стария сенов замък, надвесил тесните си стени на тетъра. Научил се за излизането на царя. Многоброен народ се трупаше по пътя му, жени коленичиха и се кръстеха, старци и млади сваляха шапки, деца припкаха и му поднасяха прясно откъснати цветя. Всеки искаше да види горещо обичание Кало Иван. Техният добър Иван. С леко движение на ръката, царят отговаряше на поздравите. В далечината се зачу кучешки лай и свиране на ловджийски рок. По каменния друм, който водеше за царевец, летеше черният кон на царицата. Целгуба бе ходила на лов с деспот Борил, брата си Йона и войводата Манаста. С тъмно-червена ловна руба, сребристо съв крагуй на ръката и малка аксамитена шапчица, тя минаваше като чудно приказно видение. У Еленяни се бяха събрали двете Калоянови сестри. Когато стотника съобщи за идването на царя, трите трепнаха и се спогледаха учудено. На какво се дължеше царското посещение? Защо идеше сам и в такова необикновено време? Какво ли се бе случило? Посрещнаха го при входа на вратата. Като видя изплашените им лица, Калоян се усмихна. Толкова ли е чудно, дето ида да ви видя? Как да им каже, че домът му е чущ и неприветен, че няма кому да изкаже тревогата, в която гризе сърцето му? Можеше ли един цар, можеше ли Калоян да признае, че се страхува, че бъдещето го плаши? В колко щяха тогава да вярват, кому щяха да се уповават народ и боляри? Где е Йоан? Момъкът се затече преобразен от радост. Той обожаваше чичо си. Като известиха за пристигането му, той захвърли старинния ръкопис, който четеше с дълбоко внимание и цял променял от щастие се яви на прага. Колко е порасъл Йоан, каза замислено Калоян. Сякаш вчера беше, когато и аз бях такова момче. И през ума му пробягна за миг споменът за златозарния Константинопол и оня горд и упорит младеж, който бе пристигнал там като тъмен, неизвестен племник. Йоан вече кара 17 години, каза Елена и погледна с гордост сина си. Нямаше по-хубав момък в Търново от младия княз Йоан Асен. Строен е висок, с искрящи черни очи. На челото му, светло и гладко, падаха меки и тъмни кадри. Извивката на устните му и на широките му потръпващи ноздри, безстрастна и буйна. Гласа му се отключваше порой от пламена възмъжалост. Но често горещият му взор се пребулваше от странна кротка замечтаност и буйната му младост се смиряваше под бремето на едно необикновено дълбоко благочестие. Агнеса получила по един пратеник дълго писмо от брата си, каза по-малката Калоянова сестра. Пишел много любопитни неща за венецианския дож, за сина на Исака. Сивите очи на царя се присвиха. Кажете й веднага да го донесе. По-скоро. Защо не ми съобщихте до сега? Пратете някого. Или не? Жените могат да се изплашат. Може да скрият писмото. Върви ти, Йоане. Нали знаеш къде живее вдовицата на прахтор Мохейла? Бургундката. По-скоро. По-скоро.
къста руменина покри лицето на Йоана, но само майка му е забелязан. Познавал ли бургундката Агнеса? Нали всяка вечер младият княз минаваше с коня си край къщата, която стръмно надичаше от към източната страна Царевец, над буйните води на Етера, с плаката надежда да зърне от някое прозорче хубавото лице на Ана. Покойният прахтор Михаил, паднал убит в битката при Варна, се беше оженил за Агнеса по време на страшното латинско клане през 1182 година, когато всички по-знатни латински семейства бяха избягали и с най-близките на Визант земи. По-късно семейството на Агнеса се върна в родната Бургундия, а Агнеса остана в България. Йоан изтича надолу, премина моста, спря задъхан пред прахторския дом. Похлопа на четвъртитата дървена порта и зачака блед и треперещо вълнение. Вратата му отвори сама Ана. Двамата младежи застанаха един пред друг, смутени и замаяни. Йоан почти забрави за какво е пратен. Дете е леля ти, пошъпна се сънливо момъкът, като чоплеше упорито с ръка някаква треска на вратата. На черква и мама е с нея, но сега ще си дойде. Ако искаш да почакаш, влез. В това време Елена тихо подкачи разговор за това, което тежеше на сърцето й. Много хубава дъщеря израсла у Ватах Андрея. Виждал ли си Иваница? Не. Но тогава пази Йоана да не ходи често там. Бъдещият български цар не може да се ожени за дъщеря на Севаст, при това от чужда кръв. Но тя не е чужда кръв, Ицо. Нали е дъщеря на Ватаха? Единствената дъщеря на бургундката и прахтора почина преди 2 години, каза тихо и молително царицата Елена, на която беше мъчно за сина й. Тя знаеше вече отдавна за пламеното увлечение на младежа и се боеше да не би царят да узнава за него. На Михаил или не, никога роднината на Агнеса няма да стане българска царица. Няма какво повече да говорим за това. Елена млъкна и сведе тъжно глава. Между това влезе един пълнолик човек с черни като въглени коси и въси. Той свали шапка и изтри за подерното си чело. Дрехите и бутушите му бяха потънали в прах. Откъде идеш, славе? Го попита майка му, госпожа Тодора. Бях на лов с царицата. Ай, ти ли беше? Попита Калуян. А Борил где остана? Не знам, струва ми се, че отиде с Йона и манастър да изпрати Цалгуба. Бориловата майка се навъси и крадешком погледна брата си. Тя знаеше, че Калуян не живее добре с жена си. Но знаеше и на каква жестокост и злина бе способен, когато знае, че някой го мами и играе. В това време пристигна Агнеса с Йоан. Бургунката беше едра и угледна жена с големи сини очи. Цяла разтреперена, тя се поклони пред царя, избегал взор, се опита да прочете по лицето му, дали я вика само за писмото или е узнал нещо за княза и племеницата й. Но усмихнатите лица на царя и сестрите му я успокоиха. Тя седна на трапезата, извади от джоба на широката си руба писмото и почна да превежда с пресекнал от вълнение глас. Брат й пишеше. И така, като се събраха всички графови и високи барони, избраха за свой вожд граф Тибо дю Шампан. После всеки замина за своята земя. Но наскоро граф Тибо умря и тогава вместо него избраха маркиз ди Монферато и Сломбардия, поради голямата му мъдрост. След това изпратиха мене, Жерве дю Кастел, Робер дю Роншуа и Херве дю Маншикьор като добровестници. Маркизът ни прие много любезно, остана много учуден от избора на французските барони, но прие поканата да дойде в Суансон. И ни върна обратно, като ни предложи много скъпи подаръци, но ние не ги приехме. Когато маркизът пристигна в Суансон, бароните го посрещнаха с много тържества. Прогласиха го за водач на кръстоносците и му предадоха парите, които граф Тибо бе оставил за похода – 25 000 ливри. Тогава маркизът попита бароните за къде мисля да потеглят,
дали в земята на Сарацините или другаде. Те му отговориха, че предпочитат да отидат в Вавилония или Александрия. Но понеже нямаше как да преминат морето, изпратиха месир Канон дьо Бетун и шампанските маршали да намерят кораби. Най-напред те отидоха в Генуа и говориха с генуезците, но те им отговориха, че не могат да им помогнат. След това отидоха в Пиза, но пизанците също им отговориха, че нямат толкова кораби. Най-после отидоха в Венеция. Това било най-хубавият град, който са виждали до тогава в живота си. Там оговорили с дожа Енрико Дандоло, че ще му платят 100 000 златици, ако им намери флота, за да ги пренесе през морето. А освен това ще вземе със себе си и него, заедно с половината от всички способни да носят оръжие венецианци. Освен това, те ще делят с Венеция на половина всичките си завоевания. В замяна на това венецианците щели да дадат от себе си още 50 галери. Но по-после намалили малко първоначалната цена. Тогава дожът съобщил на всичките си хора да престанат да се занимават вече с всякаква търговия и да почнат да работят корабите. В това време бароните се събраха отново на съвет и отделиха 23 000 ливри, за да ги пратят на венецианците да почнат работа. Най-много пари внесе Бодуен, богатият фландърски граф. След като мина Великден, всички кръстоносци се събраха отново в Венеция. Такъв прекрасен и богат град не можех да си представя, че съществува, мила сестро. Когато избягахме от Бизанс, аз бях твърде малък и не си спомням почти нищо от него. Затова смятам, че не може да съществува друг такъв приказно красив град като Венеция. А флотата беше нещо неописуемо. Безброй грамадни кораби, галери и отделни кораби за конете се люлееха върху зелените води, а галерата на дожа беше цялата червена, покрит отгоре с голямо опнато перде от талено кадифе. Само, че не можахме да доплатим всички оговорени пари. Тогава обещаха на дожа, че ще му ги дадем, щом превземем някой град. И заминахме. Никога, мила Агнеса, няма да забравя този ден. Стотици сребърни и медни тромпети, барабани и цимбали радостно вълнуваха сърцата ни със сладки надежди. Всички свещеници пееха вдъхновено «Ела създателю на духа». На мнозина очите се просълзиха. Господи, Господи, и всички тия хора бяха оставени майки, жени и деца, скъпи родни огнища, за да освободят светите места от нечестив неверен крак. Първо пренощувахме в Пола, след това по желанието на дожа Енрико Дандоло превзехме града Зара, който много пък остял на Венеция. Само граф Симон дьо Монфор и месир дьо Бов не посмяха да пристъпят волята на Свети Отец и се върнаха в Унгария да прекарат зимата. Но ние, като си поделихме с венецианците плячката, изпратихме в Рим суасански епископ и месир Робер дьо Бов с молба до папа Инокентий да вдигне от нас анатемата си. Слава Богу, папата ни прости и сега ние останахме тука да прекараме зимата. И сега ти пиша от Зара, мила сестро. Заедно с това писмо, което ти пращам по един монах, който пътува на поклонение за светите места, пратих писмо и до скъпата ни майка. До кога ще стоим тука, не зная. Но дочувам, че водачите са привършили съвсем парите, а нямаме никакви припаси, за да отидем до Вавилония или Сирия. Дожът Антон ни съветва да отидем в Визант и оттам се снабдим с храни. Но трябваше за това някакъв предлог. Затова маркиз Монферато, нашият вожд, ни посъветва да проводим в Алемания двама пратеници, които да преговаря с паша Алексей, брат на алеманската императрица. А както знаеш, този паш е синът на ослепения Василевс Исак Ангел, който е сега в затвора. Ние пратихме двама от най-хубавите ни кавалери, Альон Дюсен и Оливие де Рошвор. Пажът ни приел с голяма радост и изненада. Алеманският император го посъветвал да приеме нашите предложения. Утре рано с две галери ще отведем царствения наследник на остров Корфу, където по-голямата част от бароните прекараха празниците. Ако бароните и Алексей се споразумеят, наскоро ще потегнем към Бизанс, за да върнем престола на Исак Ангел и сина му. В замяна на това, вероятно ще ни се отплатят с пари и провизии.
Дано Бог ни помогне, мила Агнеса, нашето предприятие. Надявам се, че ще мога да се отбия за малко в Търно. Толкова отдавна не сме се виждали. Как прекарваш сега след смъртта на мъжа си? Остави ли ти повече имущество? Госпожа Бона, ватахът Яна, здрави ли са? Нека света Мария те закриля. Пригръща те нежно твой любещите брат Жирар. Когато тя свърши, Калоян скочи и почна с големи крачки да се разхожда из стаята. Сякаш бе забравил присъстващите наоколо. Жените тихо се отдръпнаха в съседната стая, за да го оставят на спокойствие и да опитат прясната пита, която веднага бяха разточили за гостенката. Младият Йоан и деспот Слав следяха изпод вежди царя, но не смееха да го заговорят. Хиляди мисли се биеха в мозъка му. Преплитаха се в отчаяни решения, кръстосваха се в безумни хрумвания. Как тази малка, бедна България щеше да се оправи с такава могъща вълна от горди и алчни рицари? Защото той много добре знаеше, че не само благочестиви подбуди бяха събрали заедно такава огромна разнородна тълпа. Знаеше, че отдавна Венеция се закамваше на Визант, задето ромеите дават предимство на генуезките търговци в Константиновград. Знаеше, че папата няма да си мръдне пръста в защита на омразата на православна империя. Знаеше, че всеки рицар е тръгнал повече, за да дири приключения, власт и богатство, отколкото да освободи гроба Господен. Знаеше, че от дълго време богатият фландърски граф е в лоши отношения с сюзерена си френския крал Филип, понеже по време на войната му с Англия Фландрия бе взела страната на англичаните. И сега граф Бодуен дираше случай да се махне за известно време от Франция. Всичко това беше го научил от папския нунци през време на 2-годишното му стоене в Търново. Идваше такава страшна напаст, а България не беше още призната държава. И от Рим все още нямаше никаква вест. Калоян седна на дъбовото кресло на Асена, прекара ръка по очите, по страните си и дълбоко въздъхна. Чичо, се опита тихо да се намеси Йоан. Ако латинците дойдат във Визант, ние ще трябва на всяка цена да бъдем добре с тях. Още повече, ако папата ни признае. Калоян се усмихна. Тъкмо и той мислеше същото нещо. На всяка цена той трябваше да завърже добри отношения с латините. Дори можеше да им предложи помощ срещу Визант. Тази мисъл го ободри. Той се озърна наоколо си и каза: «Къде отидоха жените? Няма ли да ни дадете нещо да си похапне?» В съседната стая жените шепнешком се разговаряха за Таласъма, който преди няколко дни се явил край Енюв път. Те донесоха на царя да закуси и пак разправиха случката пред мъжете. Калоян слушаше, чупеше орехи, ядеше от питата, взимаше си от варените присъди, тиквите с мляко, сушените сливи, от време на време се усмихваше и мисълта му отново бягаше към остров Корфу, където се беше събрала онази страшна зловеща войска. Внезапно навън се чу някаква глъчка. Йоан скочи и погледна от прозорца. Защо ли княз Белота, Сеслав и презвитер Константин бърза толкова нагоре? Този Сеслав напоследък взе да не ми харесва, се обади деспот Слав. Струва ми се, че твърде често посещава събранията на богомилите. И той хвърли кърдешком поглед към царя. Какво от това? Отвърна Калоян и гласът му бе пълен с укор и недоволство. Всеки е свободен да вярва в това, което обича. Мислиш ли, че ако убия богомилските водачи и разтуря събранията им, с това ще убия богомилството? Не, напротив, с това само ще накарам учението още повече да се засили сред народа. Богомилството бунтува народа и учи на непокорство. Да, но богомилите не са силата на държавата ми. Когато настъпя към Филипов град, богомилите там ще ми помогнат, защото изведнъж той млъкна. Стаята се втурна запотен и запахтян,
княз Белот. Едрата му снага цяла се тресеше от вълнение. След него се мяркаха през Витър Константин и Боляр Сеслав. И тримата извикаха в един глас. Нещо нечувано! Не можете си представи кой пристигна пред търновските порти. Папският нунци, извика радостно Калоян. Не, патриарх Йоан Коматир. Царят Йоан и Сеслав се изгледаха изтръпнали, онемели. Лудост ли беше това? Самият вселенски патриарх, надменният ромеец, главата на православието, бе напуснал златния си дворец в Визант, за да дойде сам, лично в Търново. Сън ли беше това? Презвитър Константин поедах и се обади. Сега патриаршеската кочия и конница, до която го придружава, се изкачват по боярския ръд. Все още стояха като в каменени. Как беше възможно такова чудо? Вселенският патриарх в Търново. И той наистина беше дошъл. Разтреперан, разкаян, със сълзи на очи, той молеше помощта на силния български цар против кръстоносците, които се готвили да превземат Визант. Ромеите били съгласни на всичко. Да признаят българския владетел за император, да издигнат архиепископ Василий в патриаршеско достоинство. А на ухото на Калояна той пошътна и други, още по-съблазнителни обещания. Царският град се готвил заговор против Алексей III, за да свалят некадърника. Но за мястото му чакали мнозина, още по-недостойни честолюбци. Теодор Ласкарис, зетят на императора и съпруг на дъщеря му Анна, младият Исаков син Алексей, който само чакал да влязат латинците в Константинопол, за да освободи баща си от тъмницата и сам да се поразгласи за Василес, някой си друг сродник на ангелите на име Мурзулфлон и безброй други неспособници. Но ако Калоян спаси Визант от грозната заплаха, не беше ли най-редното той сам да стане Василевс на българи и на ромеи, както при Симеона? Властиви бяха нашепванията при мамката страшна. Набързо свиканият виш болярски синклит загуби ума си. Такова нещо не бяха никога очаквали. До вчера надменно отблъсквани, непризнати, презирани, заплашвани, мамени от всички страни, заградени с врагове. А днес най-страшният, неумолимият, вековният враг сам идеше да предлага, да моли за това, за което никога до тогава не бе давал съгласие. Властелите се тълпяха в престолната зала, шепнаха, спореха, викаха. Някои отправяха топла благодарност към свети Ивана и чудотвореца Димитър. Други, разкаяни, идеха със сълзи на очи да се поклонят и целунат багреницата на Калояна, бъдещият Василевс на всички българи и гърци. Само той, единствен, не беше загубил ума си в общото вълнение. Изправен до пезола край източната стена, той непрекъснато гледаше в една точка, углъбен в размисъл. Борбата бе жестока. Колебанието страшно. Да приеме. Изведнъж пренуваното от векове ставаше възможно, изпълнимо, истина. Този единствен неповторим случай. Биваше ли възможно ли беше да го изпусне? Не. Ако не приеме, това ще бъде безумие. Ами кръстоносците? Как щяха те да посрещнат тази промяна? Нямаше ли да пометат като буря и Визант и България? Нямаше ли да бъде по-добре да помогне на латинците и да подели с тях Визант? Но дали те щяха да приемат съюза с българите? А от папата никаква вест. А Венгрия? Ако кръстоносците предпочитат да се съюзят с крала Емерих и да поделят България? На какви везни да мери? Как да различи истина от измама? Една само погрешна стъпка и после трябваше с векове да се изплаща. Векове народа да търпи тежка робия и да проклина името на тоя, който е допуснал съдбовната грешка. Господи, научи ме, спаси народа ми.
Калуян отправи взор към Пезова. Там сияеше златописаната икона на чудотвореца. Свети Димитър го гледаше с благо усмивка. А България и цялото й бъдеще зависеха от съдбоносната дума, която трябваше да изрекат устата му. Да приеме, да не приеме. Всички погледи бяха отправени към него. Мъдрият, опитен Елен водеше стадото през урви и стръмнини, стъпка по стъпка, за да му намери храна, за да го заварди от дебнища блудница. Какво да реши? Сякаш лудост пламваше в главата му. А старото вярно чувство нашъпваше в сърцето му. Пази се, пази се, Калуяне. Лукави са румейските обещания. Невярно е византийското приятелство. Изгонени с българска помощ латинците, нямаше ли да пламне отново старата връжда, вековната омраза? И все пак, да се изпусне такъв случай, не беше ли престъпление? Той отиде в работната си, почна да се разхожда, стиснал с длани слепите си очи. Просна се пред малката походна икона на чудотвореца. Дълго и горещо се моли. Позова братята си, покойната си жена. Полека-лека в него озря решението. Единствено, непоколебимо. Когато се върна в престолната, Калуян беше вече спокоен. Лицето му бе страшно бледо, гънките на челото му се виеха дълбоки и страшни. Кога мислиш да заминеш за Константиновграда, Иваница? Попита с презрязнял от вълнение глас Бурил. В 2 дни кумаската коница ще бъде готова за път. След нея ще потеглят и нашите стотни. Поръчах всички находници да бъдат готови да занесат беста на крепостните челници. Приготвих и писмото до Шишмана в просек. Чака само подписа ти. Изведнъж Калуян се хвърли към него, сграби го яката за туниката и силно го разтърси. Кого си питал, деспот Бориле? Имаш ли позволение от царя? Всички се погледнаха ужасени. Нима Иваница не беше съгласен? С побелели от страх устни, Борил се мъчеше да оправи яката си. Дългите му жилисти ръце трепереха. Мрачното му лице изглеждаше още по-тясно и бледо сиво в припадъка на бясна злоба, която го душеше. Деспот Борил да излезе и да не се мярка пред очите ми, докато не прате сам да го повикат, каза Калуян и седна на престола. Долната му челюст потърпваше от сдържан гняв. Той знаеше, че го чака тежка и страшна борба. Щеше ли да успее да се наложи и сега? Защото всеки предпочиташе по-лекия, по-лесния път. Пред него се мяркаха само злобни погледи, недоволни лица. Лицата на тия, които виждаха Калуян скриптоносец в Константинопол, а себе си крален в своите земи. А властелите мръщеха вежди в зле скрита закана. Не се ли повтаряше и сега времето на Петри и Асена? Пак същите чудати приумици, пак същата упорита своя нравност. Значи не приемаш предложенията на Цариград, не се сдържа Поляр Николица. Искаш да водиш борба на всички страни. Тогава ще загубиш. Нима съм казал такова нещо. Нима смятам да водя бран на всички страни, избухна Калуян. Значи ще изчакваш, измърмори Николица и се спогледа с другите недоволници. Напротив, ще избързам. Калуян скочи отново и приближи към Николица. Защото само бързото действие носи успех. Патриарха ще чака, а аз ще действам. И то веднага. Йоане, нареди да извикат писец Дейко. Аз знам как да си заварде гърба от всякъде, за да си развържа ръцете само от към една страна. Всякакви вери и народности са минавали и преминавали от тия земи, ала трайно са ги владели само тие, които са ги бранили до последна капка кръв. Писец Дейко вече подреждаше листовите и перата,
когато внезапно Калуян се обърна към братаняца си. Йоане, сине Асенов, запомни добре какво ще ти каже чичо ти. Един ден, когато поемеш юздите на управата, ако е рекал Господ, не забравяй никога три неща, за да добрува народът, който ти е поверил съдбините си. Първо, не вярвай на покаян враг, ами го чисти из корен, защото проклетата плевел рано или късно пак се завъжда и пак ще трябва кърви да се леят, за да вардиш племето си от срам и рубия. Второ, няма враг, който да не може да се сломи. Стига всички да сте едини, а не един да разваля това, което другият прави. И трето, не забравяй завета на древните ни предци. Човек умира и друг се ражда. Вярата се мени. Не се кланят на Зевс или Юпитър, на Перун или Морена, на Митра или Тангра. По тия земи и апостол Павел е проповядвал нова вяра на солуняни и филипяни, а днес я делят на източна и западна. Очите си вадят кой е правят. Дали този, който служи в Свети Петър, или оне, който служи в Света София. Но земята остава все една и съща. За нея се борят. Минават, отминават племената. Менят им и вяра. Виждаш ли тая стара планина? И тя мени името си според народа, който живее край нея. Но върховете й все там се извисяват. Борбите се водят все за тая земя, която ражда жито и трендафил. За нея се леят кърви. Земя се не дава. Никога. Тъй са знаели нашите предци. И аз няма никому да отстъпя нито педя от тая българска земя, тако ще би пъкала да се продане. Нито на ромеите, нито на Емерих или Балкан, нито на тия новите пришълци. Сега, дейко, иши. Изведнъж Калуян се обърна към вратата. На прага стоеше царицата, разярена като тигрица, с блеснали от гняв очи. Тя погледна към властелите, после към царя и извика. Иваница, ти няма да сториш това. Борил е прав. Този път поне ще ме послушаш. Ако не, още утре... Тя се задъхваше от бликаща ярост. Още утре заминавам при брата си от Златистъра. И от нас повече няма да чакаш помощ. Тя погледна към Анаста. Кумаският войвода загадъчно се усмихна и нищо не отвърна. Ти си обезумял, продължи Цългуба. Ти не знаеш какво вършиш. Помисли си какво ти предлагат императорската корона. И ти, всемогъща Августа във Влахерския дворец, извика с гневен присмех Калуян. Диво мразе трепна по хубавото мургаво лице на куманката. Тя бързо се извърна, повика след себе си войводата Манастър и тръгна към вратата. Манастре, остани тука! Изгърмя гласът на царя. Войводата остана като прикован на мястото си. Целгуба изчезна. Тогава глух ропот се надигна между властивите. Не, това беше вече прекалено. Калуян извършваше груба, непростима грешка. Ако не искаше да се съгласи с добро, те могат да го накарат и с зло. Нима беше забравил съдбата на братята си. Изведнъж Калуян се изправи. Лицето му бе строго и тържествено. И още веднъж всички се почувстваха безкрайно жалки и древни с потайните си честолюбиви стремежи пред мощта на тази човешка воля. Велики и малки боляри, взех своето решение, като знаех много добре, че е съдбоносно за нашата земя. Взех го и съм готов да отговарям с главата си за него. Той изгледа всичките един по един. Реших да задържа патриарха, докато получа отговор от папата. Затова ще пратя в Рим високо поставено лице, над което ромеите не ще смеят да посегнат. Защото знаем, че нашите пратеници тръгват, ала се не връщат. Пратениците ни ще занесат на папата скъпи дарове и писмо, в което ще съобщи за предложението на ромеите, като прибавя,
че не съм го приел, защото искам да бъда слуга на свети Петра и неговият заместник на земята. Ясно ли е? Аз искам да получа и от другата страна най-добрите условия, за да мога да избирам. А сега, нека светия чудотворец ни бъде на помощ. В неделя заминава за Рим посолство, съпроводено от една конна стотня. И кой ще бъде начало на посолството? Попита архиепископ Василий. Сам ти, свети отче. Изумлението скова устата на всички. Презвитер Константин и коместабул Сергей ще те придружават, като носят много скъпи дарове за Инокентий III. Да видим дали този път някой ще посегне върху нашия пратеник. Сведоха глави, покорени от умението и мъдростта, от ловката смелост, с които Иваница ръководеше държавната власт в тия тежки съдбовни часове. Ала цяла нощ Калоян не мигна. Когато утрото надникна с бледо чело през тесните сводести прозорчета, царят все още се разхождаше над влъшина шири стаята си с кръстени на гърба ръце, оборил чело в тревожна мисъл. Само за него нямаше никога покой. За ударени от Бога мъж, в чието ръце лежеше съдбата на едно велико царство.